За извършване на регистрацията е необходимо да се представи паспорт на кучето, издаден от лицензиран ветеринарен лекар, в който са вписани номер на микрочипа с името на собственика и извършена вакцинация. За да улесни още повече собствениците на домашни кучета, в кметството се създава и организация по издаването на паспорти съвместно с лицензиран ветеринарен лекар. Всичко това сме го обяснили на жителите на село Ресен. Някои хора възроптават, някои хора аплодират тази инициатива, защото имаме училище, детска градина, много деца, бездомни кучета пуснати свободно. Това е причината за това обращение към стопаните на дворни кучета. Още следващата седмица всеки един дом, чийто стопанин има дворно куче в село Ресен, ще бъде посетен от представител на кметството и информиран. Ще им бъде разяснено за какво става въпрос, защо се прави това, кое се заплаща, каква стойност струва чипирането, издаването на паспорта, ваксината против бяст. На всеки един жител, собственик на дворно куче, каквито въпроси има, може да бъдат задавани на представителя на кметството, който ще уведомява собствениците на кучета. При неизпълнение на изискванията, предвидената глоба е от 100 до 500 лева.